С МК Футбол искаме да ви зарадваме този уикенд, за това ето и нашите предложения за двубоите в Ла Лига. Стартираме с мега сблъсъка между Реал Мадрид и Вилярял. Очакваме там попаденията да паднат и от двете врати заради силните атакуващи играчи, както на белите, така и на жълтата подводница и за неубедителното представяне на двата тима в защита. Освен това, победата смятаме, че ще бъде на Бернабеу. Реал Мадрид Вилярял, прогнозата е победа за домакина. Победа очакваме и за Барселона, който да се върне на правия път в Ла Лига и да задържи първото си място на гости на Алавес. Излишно е да даваме примери. Барса мачка Алавес в последните сезони и категорично е по-добрият отбор. Депортиво Алавес, Барселона, прогнозата е победа за госта. Една допълнителна, една бонус прогноза ще дадем за мача между Лас Палмас и Селта Виго. Две отлични нападения, две слаби защити. Попадение в двете врати. Няма нищо по-логично. Така че Лас Палмас, Селта Виго, предложението е за голове в двете врати.